Нататък по принцип не гледаме да го стреляме, гледаме да го хванем, да го изкараме извън града, да разпитаме точната схема и тогава го разстрелваме. Искаш ли да направиш някакво обращение към другите организации? Еми към другите организации не, но към хората, които гледат и слушат. Не съм очаквал да седна да говоря на този стол такива неща. Не съм очаквал като цяло да седна да говоря на стол. Мисля, че адски много неща си казахме тук, но за хората, които не се занимават с това, не е за вас. Не се занимавайте по-добре, не рискувате прекалено. Добро утро, добър ден или добър вечер. Зависи кога гледате това видео. Аз съм вашия любим wannabe водещ Лестър Пинкман, а вие сте с единствения по рода си псевдоподкаст Улична догма. Тук днес сме с нашия ко-водец Климент. Добър вечер. Добър вечер, здравейте, приятно ми е на всички. Здравей, Лестър, как си днес? Добре съм. Щом се тук сме добре, събрали сме се да обсъдиме няколко теми. Ще имаме и гост в днешното предаване. Така е, няколко интересни теми, които напоследък забелязвам, че се случват. Да, леко апдейтче на нещата. Какво се случва в града, наляво надясно, по социалните мрежи. Като заговорихме за социалните мрежи, може да ни последвате в Бърт. Виждате долу профила, също и в Instagram, в Instapic, където може да следите и да очаквате още контент. Да, последвайте ми, ще има скоро нещо интересно, затова е хубаво да сте ни последвали. Ами добре, откъде да почнем е въпроса. А, Да кажем, примерно, 2-3 думи за това, че виждаме, че има вече някаква съдебна власт, виждаме, че има адвокати или по-скоро има интервюта за адвокати. Да, по-скоро има интервюта за адвокати, която се сни не само за адвокати, за съдии, което си е една доста голяма крачка към това да се оправят някои от нещата, които се случват, а именно такава ще е и днешната тема на самия подкаст. Също и нашия гост ще говори за тези неща. Ние не знаеме кой е, тъй като той реши да запази своята самоличност. Но да, има раздвижване по отношение на съдебната власт. Ако има хора от вас, които гледат и искат да станат част от това нещо, могат да отидат в районното, да потърсят някои от по-главните полицаи. Те ще му обяснят къде да пуснат своите CV-та. Да, да си пуснат CV-тата. Бъдете смели, ако мислите, че мога да се справите с тази работа, направо действайте, още сега отивайте в районното и питайте как мога да станете адвокат и след това А, да, още няма драстични промени, но все пак е направена една крачка към това да има някаква по-добра съдебна власт, повече лица, не знам. Надявам се скоро да има и кметски избори с общински съвет и така нататък, с хора, които да ги взимат тия решения постоянно и да следят реално за тези работи. и аз се надявам много скоро да има такова нещо. Мисля, че градът ще стане едно по-добро място, ще се променят доста повече от нещата. А, Така че ще следиме със сигурност за тия работи. Виждате, днеска малко сме облечени по-свободно, за да сме в стила на темата, така да се каже. Друго нещо, което виждам, че социалните мрежи малко са се поизчистили от тези обяви, които бяха за продавам пищаци и някакви такива неща. да, явно киберсигурност са направили някой друг удар. И сега малко са се позамислили хората явно, бе. Или поне под някакви други кодови имена ли ги пишат, нямам представа. Абе, не знам, но специално в Instapic и в Bird виждам, че
доста прилични постове, напълно нормални неща, daily life и така нататък. Което от една страна е доста добре. Така че, мисля, че все по-добре се стават нещата, което до някаква степен ме кара да се чувствам и аз по-добре. Аз също може да благодарим на господата полицаи и всеки един гражданин, който се грижи за това града да стане на по-добро място. А, друго, Въпреки, че цените... Какво Да, искаш да, да кажи. кажеш? Давай. Не, кажи за цените ти първо. Цените на материалите не са паднали, даже доколкото имам информация, все по-зле стават нещата с набавянето на каквито и да било материали от първа необходимост на сервизи и така нататък, а и не само, което нещо важно ли е? Не, извинявам се, много просто. Да го изключа само. Добре. Дефицит на работници има определено по мините и така нататък. Доколкото разбрах, шефовете, всъщност управниците на града са наложили рестрикция на шефовете на бизнеса с камионите и Да, са и аз така са ограничили курсовете, които могат да вземат като поръчки на ден самата фирма, което мисля, че Една добра крачка е според мен това, за което са направили, но може би все още има вратичка в цялото нещо, защото примерно когато двама човека правят заедно тези неща, са в смяна заедно ли? да, са на смяна заедно и ходят по адресите заедно. След това другият, който е колега, също може да взима курсове. Да, ама те трябва да си разделят и после доходите, така че са така. Да, ама не знам, не съм точно запознат след промените как седат нещата, но ще поразпитаме и се документираме по-нататък. Според мен самия факт, че толкова бързо настъпват някакви промени, веднага след като се даде отзвук на някакъв проблем, според мен е много хубаво нещо. Абсолютно да, и аз пак искам да им благодаря на тези хора, които се грижат за това нещо. Ти искаш да им благодариш на тях, аз обаче искам да благодаря на нашите спонсори, които подкрепят и днешния ни епизод. Ето и кратко видео да се запознаете с един от тях. Колко време остава до ранчото? 5 минути. Всички на позиция ли са? На позиция съм за запушването. Съм на позиция за геталея. Само има един проблем. Какъв? Малко съм гладен. Как сега ще си гладен, бе, човек? Къде ще ядем толкова бързо? Чакай, сетих се. Има едно място, дето работи постоянно. Тръгвай, по пътя ще ти разкажа. Чува ли си за баничарницата на CJ? Намира се на Strawberry Avenue преди кръстовището с Innocent Boulevard. И както казах, работи денонощно. Атмосферата е доста приятна и има доста хора. Храната си я бива и всичко е с домашни продукти. CJ е доказан паничар в бранша и работи с екип, изграден от професионалисти с дългогодишен опит в сферата. А заведението е на върха в производството на тестени изделия. Има всичко: за пиване, за хапване, баницата е с домашно сирене, яйца, таратора е с нарязани краставици. Точно както баба го правеше. Локацията на заведението е доста добра и това е само едно от удобствата, които предлагат. Можеш да си вземеш дори храна без да влизаш в самото заведение. Направили са го удобно. Минаваш, взимаш и тръгваш. А хората вече са приготвили продуктите за теб. Знаеш ли, зарежи от това ранчо. И аз нещо огладнях. Аз също искам да им благодаря. Видяхте видеото. Разбрахте къде да хапнете. Сега
е време да разберете и нещо малко по-сериозно по отношение на това как седат нещата с престъпните групировки и структурата им в града. Тъй като това нещо до преди време не се говореше въобще, като че ли доста хора си затваряха очите за него. Сега дори самите групировки искат да говорят. Малко по-късно ще видите един съвсем такъв случайен репортаж близост до столично заведение. Всъщност до заведението, на което видяхте реклама преди малко, именно баничарницата на CJ. Когато бяхме там да снимаме рекламата всъщност. Да. Тогава ни заобиколиха няколко човека с маски, искаха да говорят. Ние заснехме наистина кратък репортаж с тях. Да, нека направо да пуснем видеото. До столично заведение, където тук що се срещнахме с едни доста интересни младежи, които имат нещо, което искат да ви обявят. Ние сме педали. Момчета, какво искате? Искаме да ви кажем, че той с джапанките е педерас. Другото, което е белият и лилавият цвят са едно. Какво ще рече? Какво ще рече това? Това значи ли, че Ще вече правим има... шпаги. Да. Разтоска с мечове. Тоест, Означава, че има... повече няма да има къвги между двата цвята. Само любов и мир. Значи Мир и може да любов. говорим дали този съюз ще доведе до някакво спокойствие на улиците? В смисъл, Абсолютно. Тотално ще деградация на вътворите ли улицата. ред? Ще го разорим. Градът Добре. ще стане наш. Какво ще стане с Soul Gang? Соло Генг ще останат соло и ще бъдат изтрици. Да ходят към грим си ти палет. Грейпсите палети са отворени за тях. Соло Това са- Генг on bottom. Това са водещите новини за днес. Както чухте, има нов съюз. Можете да очаквате вътворение на ред по улиците. Обещаха момчетата. Ще запазим техните самоличности, тъй като не искате не само вие, Постоянно а и на Макс ние Кадър. да си имаме проблеми Значи с педераса. тях. Видяхте за какво става въпрос. Говорят за обединение, говорят за налагане на контрол на улицата и за такива неща. А именно един от хората, които беше там, предполагам, реши да говори в нашия подкаст. Ще видите малко по-късно, но нека да ви дадем малко контекст на това, което се случва. Климент, откъде да започнем? Ами първо да започнем от това, че престъпността в града е огромна. Това, че има доста групировки, подгрупировки и просто случайни хора, които са решили по по-бързия начин да си изкарат парите. Не е толкова лесно, защото не е толкова лесно това, което правят, но по по-бърз начин. И може би полицията не може да смогне на всичките тези неща и затова може би престъпността в града е толкова голяма. Ти какво би казал? Не знам дали не може да смогне полицията на престъпността. Според мен имат силите да смогнат. Въпросът е, че заради, така да кажем, не липсата, но ниското ниво на съдебна власт и на съдебна система доста бърка нещата, тъй като не може някой да бъде спрян за по-дълъг период от време. И А не мислиш ли, че това, За- което се заплахата за тях е прекалено малка. Мисля, че едно излежаване в затвора не е напълно достатъчно. Когато се провеждат разследвания и така нататък, може да чрез полицаи под прикритие и... те си знаят, нали, там какво да правят, но може да се набере доста информация, според мен, която ще е достатъчна не само престъпниците да не влизат само по-дълго в заключат, затвора? не само да заключат някой, ми да разбият цялата схема на някои от групировките. Тези, които не са чак толкова добре организирани, така да кажем. Тези, които правят ежедневните проблеми навсякъде, тези, които не се
не се стремат да скрият това дори, че не са някаква групировка. Това е така, но мисля, че полицията действа вече по този начин, защото доколкото знам от главни полицаи, има криминална полиция, която се занимава точно с това да внедрява хора в групировки и тези хора да събират доказателства и след определено време, след като съберат всичките доказателства, да могат да заключат цялата групировка. Но доколко това има успех и доколко е така, не може да знаем и няма как да бъдем сигурни. Малко или много ще направи поне до някаква степен по-предпазливи тия хора. Абсолютно. Да поговорим малко за структурата. Какви са структурите? Има различни големи генгове, които са... не знам дали да ги наричам генгове. Някои от тях са си генгове, да, други по-скоро са организирани престъпни групи, които са, как да кажа, малко по-предпазливи в това, което правят и малко по-напред с нещата. Има подгрупи на тези големи генгове, като едни от най-големите това са генга на лилавите, Балас, именно от тях ще чуем. И генга на белите, Trap Connection, доколкото знам аз, доколкото имам информация. Точно така. Техните подгенгове също са доста активни. Мога да кажа, че дори от някои от тях са и доста проблемни. Правят доста проблеми. Лично на нас никой не ни е правил проблеми. От нас има предвид мене и тебе. За каквото и да било. Далече сме от тия работи въобще. Но хора покрай мен са страдали от такива изяви. И... Така, аз съм чувал доста хора, които са оплаквали от... Може би по-малките на генгове, не от по-големите генгове, но все пак. Всеки един от тези генгове има и още. Чувал съм за рокери, чувал съм за сините. Сините не ги знам как се казват, нямам идея. Има някакви розови, има оранжеви, жълти, светло-сини. Доста са групировките, това мога да кажа аз. То не мисля, че мога да кажем за всичките, че са точно някакви групировки, тъй като това, че някаква група там хора, примерно 4-5 човека са решили да вземат пистолети и да се правят на лоши момчета, не значи, че са някаква сериозна групировка, а поне аз не смятам такива хора за сериозни, абсолютно лесна мишена за полицията, така че просто при тях е въпрос на време да се получат това, което заслужават. Но по-големите такива се борят за надмощие над територии, които всеки един от тях брани. Някои от групировките се занимават с рекети, някои се занимават с отвличания, поръчкови убийства. Да. Обири на магазини, на имоти, крадене на спортни коли и куп други работи. Също така да не забравяме и нелегалните състезания, които се организират ежедневно. Да, доста често има състезания, където това е голям риск за гражданите, които са в града. Абсолютно. Някой може да бъде блъснат, сгазен. Абсолютно. Мисля, че трябва да се предприеме нещо с тези нелегални голки, преди да е пострадал някой сериозно. Какво друго можем да кажем за тези организации, което ни е известно? Някои от тях имат връзки в полицията, поне така се твърди, като
И то на високи нива, казват, че Да, имат като връзки. има свидетелства за това, има други доказателства за такъв вид, как да го наречеме, корупция в полицията или... Това ще да те питам и по-рано. Когато гостуваха тук Георги, Тиас и Митио, се говореше за корупцията в полицията. Смяташ ли, че това пречи да се залавят престъпниците и затова престъпността продължава да си е толкова голяма? Не, чак да пречи не мисля, по-скоро помага да се случват някои престъпления, в които полицията си затваря очите. Те, разбира се, са икономически вредни за обществото и не само, тъй като става въпрос за продажба на наркотици и други незаконни стоки. Тези Доколкото полицаи съм- според мен трябва да бъдат разследвани и да бъдат наказвани. Да, но явно са прекалено добри в това, което правят. Или Явно са не на мога да ги такава хванат. Аз съм позиция, далече, че аз съм далече от мисълта, че в полицията не се водят такива разследвания. Според мен не се водят такива разследвания. И сигурно има Според и мен успеваемост на тия разследвания. 100% има хванати корумпирани полицаи. Но според мен има и такива, които са много добри в това, което правят. според мен са просто на високи позиции и се пазят доста добре. Може. Не мога да твърда такова нещо. Нямам информация за това. Надявам се да Ще не е трябва да така. направим едно разследване, да разберем какво точно става. А, И така. Друго, което мога да кажем за тези организации, е, че във всяка една организация има изявени специалисти, които са добри в дадено нещо. Имат си хакери, имат си крадци, имат си хора, които извършват отвличания и така нататък. Всяка една организация има своя структура с главнокомандващи и така нататък. Има хора, които събират материал за определени работи. Точно така. И в общи линии това е, като напълно без да се дълбаваме ги казваме тези неща. И повече за това може да разберете всъщност от следващия ни гост, който предстои да видиме, но преди това нека да разберете как да се оправите с финансовата криза, ако сте го закъсали за пари. Брат, ще дойдеш до казиното, че пак се набутах яко. Идвам след малко. Добре. Какво става, братле? Какво се случва? Нищо, брат, пак набих всичките пари в казиното. Трябва да намерим от някъде пари. Имам чувство, че ще се избия вече. Споко, ще оправим нещата. Нямаш и някакъв стар телевизор, дето мога да го заложиш. Трябва да им до апартамента да видя наистина. Може да заложим нещо. Ако и ти си го закъсал за пари и се чуеш какво да прави стария си телевизор, или къде да продадеш златния си Ролекс, или дори на баба ти огърлицата, не дай да го мислиш. Тръгвай бързо към заложната къща на Джамал, намира се близо до кръстовището на Строубери авеню и Инесен булевард. Изкупуват почти всичко: злата, бижута, диаманти, техника, апартаменти, коли, и то на доста добри цени. Работят всеки ден от седмицата, от 6 сутринта до 7 вечерта. Телефон за връзка виждате изписан на вашите екрани. Заложна къща Джамал. По-добрият избор. Видя ли, че ще оправят нещата? Винаги можеш да разчиташ на тях. Сега вече се избия. И така, нека да кажем добър вечер и на нашия гост, за който ви споменах по-рано. Добър вечер, как сме? Добър вечер. Добър вечер. В този епизод ще направим изключение, като няма да разкриваме самоличността на нашия гост, тъй като ще поговорим за неща, които не са говорени до сега, и е крайно време да засегнем една тема, която е
очевидна и е пред очите на всички, но не се говори, а именно сивия сектор и криминалната дейност в града. М. Първо, може ли да ни кажеш представител на коя група си или искаш да го Как- запазиш? Аз нямам проблем, както виждате, съм облечен в целия в Лиоло, с бъто, главния символ на баластите, тъй че не се тревожа да кажем от кой представител съм. Доколкото съм чувал и доколкото се говори на улицата, вие сте най-силната организация. За момента мисля, че все още сме най-силната организация, колкото и да сме неактивни в момента. Винаги сме били най-силни и мисля, че ще продължим дълго време да сме едни от най-добрите и най-силните в града. Добре, как се държат такива позиции? Какво ви коства? Може би ние сме едни от първите групировки, така да ги наречем ОПГ-та, който както ги нарича, или организация. Самата активност на нас и изплатеността като семейство, защото ние нямаме нещо като шеф, помага адски много и сме немалко от другите групи са казвали, че сме много организирани, колкото и да не ми се вярва. Нямате шеф, а пък организацията е на ниво. Да. Мисли си, че в някои организации това, че има изявен лидер, който се опитва да налага контрол и да командва другите, пречи? Ако не знае как да прави нещата. Честно казано, мисля, че пречи, защото имало такива изяви не в нашата група, като цяло на по-малките, като сме помагали, защото ние имаме от група, дето им помагаме да се организират. Имало такива изяви и не се е получавало нещата и издържат максимум месец и малко. А кои са другите групировки, които са активни тук в Лос Сантос? Ние от активните мисля, че са Trap Connection с белите, като цяло значи те са едни от най-активните. Има и сини, не знам как се казват, има някакви нови групи, които все още не са ми направили някакво впечатление. Ясно. Има ли определен поминък, с който се занимават различните групировки, или общо взето се борите за някаква власт над самото разпределение на нещата на улицата? Как Може седат само нещата? пак ще ти чу въпрос. Казвам... Секунда. Има ли някакво разпределение на нещата, с които се занимавате между различните групировки, или всеки се бори да се наложи в даден сектор? Всеки се бори да се наложи в даден сектор. По принцип за момента нямаме направени точни сектори, както такова имаме обаче определени места, които се водят наши или на други генгове. Като цяло сме си направили равно разпределение на града и така. Има територии, така ли да го разбирам? Да, има нещо като територии, да ги кажем. И тук вече относно кой какво пази е спрямо интересите си, дали му влияе или дали му подбива цената. Какво е Съветна мисли, вашата групировка с какво точно се занимава? Честно казано, наша групировка от самото си сплотяване така нататък, където сме го направили, ние сме правили винаги и наемни убийства, и отвличане на хора за тормоз, влизане в превода, всичко правим. Мисля, не сме се притеснявали. В момента не се ли притеснявате да говорите това, мога да го гледат полицаи и така нататък? Той е анонимен, така че... По принцип, ако се притеснявах, не мислех, че точно това ще говоря в момента и така нататък. Мисля, че полицията защото това се води косвено доказателство, нито знае кой го говори, нито нищо и така нататък. Лично вие знаете двамата как стоят нещата, полицаите могат само да гадаят. Така, абсолютно. И всичко, което се е случило, те са били свидетели, са били там. Между другото, интересно ми е, всички в организацията ли са лоши хора? Ти казваш, нали, поръчкови убийства, отвличания и така нататък. Има ли значение за вас дали отвличането или убийството е с добър мотив или не? Зависи целта. По принцип, в повечето случаи са имали някакви доста интересни
Като едното беше за напускане на генг, са го заплашвали, че ще да бъде убит и ние сме трябвали да ги спрем да правят каквото да е срещу него. В смисъл, спрямо самата ситуация, как е човека и така нататък, също и дали има Тоест, правилен мотив, защото това, ако няма правилни мотиви, е доста по-голям проблем както за нас, така и за такова, защото навреждаме на човек, който няма пръст в престъпна дейност. тоест, Ако е във тоест за ваш вас... интерес, Да, довърши, вие, извинявай, Климент. ако е във ваш интерес, вие помагате, ако не, стрелят. Ако е в наш интерес и така нататък, по принцип не гледаме да го стреляме, гледаме да го хванем, да го изкараме извън града, да разпитаме точната схема и тогава го разстрелваме. Ако няма лъжа или така нататък. Разбирам ви. Аз забравих какво ще да питам, но то ще си ми дойде пак. Когато ти казваш, че хора, които не са замесени в престъпна дейност, не искаш да пострадат, т.е. имате някакви морални ценности, не сте точно някакви варвари, дето нали, са готови за съответната сума да пречукат всеки. Да, мисля, че не сме варвари, както виждаш, имам доста адекватно и мислещ мозък и начин на говорене интелигентен, колкото и да не си вярвам в момента това, което казах. Не сме животни, имаме ценности, имаме семейство, имаме и преди това сме имали живот, който не е бил свързан с това. Тоест, Но- може ли да приемаме вашата организация като един Робин Худ в града? И да, и не, защото в крайна сметка ние не сме възпитаните хора, както сме в момента. Ние, ако някой ни каже нещо, ние не си мълчиме, правим се интересни и така нататък, който не го отричам, че не го правим само ние и други групировки го правят. О да, така. Въпреки че аз до сега мисля, че спречквания с някой от вас не е имало с лилави маски или така нататък. Нито веднъж, докато с разни други организации съм имал допири и то не по мое желание буквално. Имате ли някоя организация, която ви е трън в очите? Тук, често казано, бих искал да си запазя мнението, но никога не сме крили, че имаме някаква връжда с белите, но в момента имаме добри отношения с тях, затова не мога да кажа точно, но винаги сме имали някакъв трън с тях, да сме се изкарани един с друг. По-рано, когато се разбирахме всъщност да дойдеш тук да говориш, казахте, че ще има съюз Това са или беше шега? надгрупировката. Това беше надгрупировката на белите. Те са Значи тези другите не са бели. Аз не знам, просто ги гледам, че с Да, бели да. маски, не знам. По принцип белите са тяхна под, както ти казах и ние имаме под, и белите са тяхна под, но ние имаме хапване, така да се каже, с тях от много отдавна. Те са също една от доста старите, така да кажем, групи, но те много разпадания имаха, много събирания. Виждали сме ги в други среди, не само с бели маските, че не мога да ги нарека като Когато, активни. когато Алфарес още бяха тук, имаха доста проблеми с белите и доста сериозни момчета. Аз лично съм бил свидетел на едно жестоко нещо, където буквално видях повече от 10 полицая ранени, пък изскочиха само 4-5 от тези момчета маскирани в бяло и направиха сеч. Радвам се, че си нямам проблеми с такива хора. По принцип, колкото по-далеко сте от престъпния град, както вие сте в момента за първи път разбирате повечето неща, които ви говоря, толкова по-добре е за вас и за околните около вас. Като цяло. Това е Ние- супер. Полицията залавяла ли е някой от групировката? Мисля, че имаме хора с досиета, лежали са си присъдите.
така нататък. Това е неизбежно. Влизаш с пръст, с пръст в това и излизаш с отхапан пръст, деца вика. И аз Нормално мисля, че е има неизбежен път. Неизбежна неизбежен път част. Аз лично съм бил в затвора. Не е приятно чувство. Гадно е далеко си от приятелите си. Както казах, ние сме нещо като семейство, не е само партньори, работещи заедно. И е доста неприятно да си отделен от другите, да си в затвора, храната не е много вкусна. Иначе правиш добри приятелства и така. И правиш форма на тялото си. Деца вика. Един от плюсовете. О, със А, сигурност, не се ли- защото какво да правиш в затвора, освен да помпаш. Не се ли страхувате, че някои от тези, които са били заловени, могат да ви предадат? Както казах, ние сме много трудно достъпна група. Ние сме вече много, много години заедно. В смисъл, адски много години се познаваме, сме заедно и преди това сме правили неща заедно, преди да станем това, което сме в момента. Си имаме доверие. Много трудно може някой да дойде при нас с пълно доверие и така нататък. Тъй, че това, което е казано, той ни е дал голяма част от доверието. Ако го предаде, в смисъл, се оправи всичко като цяло, колкото да е трудно, винаги се намира начин да се измъкнеш от проблемите. С лошото идва добро след това. Винаги е така. След М. мрака идва светлина, след лошото идва добро. Мгм. И обратното. Тъй, че не може да се промени нещо в действията. Но спрямо дали хората пострадат след това, като напуснат групировка, в смисъл не говорим включително за нас, ще е доста така спрямо групировката, какви изискания има. Добре, имаме един горещ въпрос за тебе. Слушам. Полицията. Какви са взаимоотношенията с полицията? Има полицаи, които ако се държат добре, адекватно, възпитано с нас и ние отвръщаме, иначе сме тотално надуна с тях. Мисля, че не само ние, и местните, и местните, които нямат престъпна дейност, са забелязали, че полицаите са тръмгашите. Правят се на интересни, не са възпитани, нямат култура. Да, един Главните... от зрителите ни каза, че малко комунистически постъпват в миналите ни епизоди. Да, в миналия епизод имахме такова обаждане, но аз не съм много съгласен с това, защото според мен има кадри в полицията, които си вършат работата и се опитват да си свършат работата. Просто има определени обстоятелства, които им пречат на това, но да, има и такива, които не стават, но навсякъде има плява. Няма как. О, съгласен съм. Но проблемът е, че при полицията е прекалено много плява. Така е. Има много плява. Мисъл, при полицията проблема е, че то трябва да е по-малко плява, отколкото при нас, а то е обратното. Повечето хора, които стават полицаи, понеже нямат толкова с голям труд, смисъл да рискуват си живота както нея, но повечето стават полицаи не защото такова, че искат да станат полицаи, защото е сигурно, което ги Няма какво да разбирам. загубиш, реално. Да, нямат какво да загубят точно, в смисъл. Като станеш полицай, като влезеш в тази дейност, ти си готов да загубиш всичко, изолираш се от всичко и така нататък. Което е много трудно. Не е лесна и тяхната работа, защото те пък и да искат да се занимават с нещо друго не могат, защото да си полицай е фултайм джоб. Наистина е. Освен като полицай, както вие виждате, примерно, да, ние имаме доста по-свободно време от полицаите и така нататък. Ние сме повече след хората, комуникираме след хората и така нататък, но мисля, че като цяло полицаите не са толкова лоши, защото и те комуникират с хората по един или по друг начин Добре, и давай, изказвай се, че имаме на секунд да проверя нещо през това време. добре. Исках да те питам за нелегалните състезания. Това е една огромна мания в момента, която наблюдавам. Защо са толкова
Защо са толкова нашумели? Какво се случва на тези Еми, състезания? като цяло в момента престъпната дейност доста се е намалила. Тези състезания в момента на повечето хора им е търка, защото има много нови коли, експерименти, тунинги по колите, всички ги карат, всички се състезават кой ще е по-добър, кой ще е с по-добра кола. Всички това ги надъха. А има ли някаква далавера от цялата работа? Какво? Че не те чух? Има ли някаква далавера от цялата работа? Ами от цялата работа е, че получаваш примерно пари, които са следени от полицайите, че ги даваш за да се запишеш и получаваш други пари, които не са следят от полицайите. Лол, Един вид изкарани пари по незаконен начин. Да, изкарваш. переш ги се едно. Да, перане на пари да го наречем. Това обяснява до някаква степен нещата, но както каза, най-вероятно е заради колите и тунинга също така. Просто ми беше интересно. Да, виж като цяло, аз си, както казах още самото начало и преди това, че каквото и да му попитате, аз ще кажа самата истина как е, колкото и неприятности след това и да чакат, аз съм готов за гражданите да знаят какво е Не на мисля, хората. че има какво да стане, тъй като дори полицията да ме разпитва след този подкаст, аз реално няма какво да кажа, защото не знам кой си наистина. Нито Климен знае кой си, така че мисля, че мога да си кажем абсолютно всичко. Искам да те питам, трудно ли е да стигнеш нивото, на което е вашата организация? Трудно ли е Определено. да добиеш опита, който имате и колко ви е З- коствало това нещо? Еми, много безсънновищи. С времето все по-безинтересно вече ни става като цяло. Може би времето, с което се занимаваме с това нещо, което сме заедно, става все по-безинтересно. И хората са... В смисъл, няма толкова много интересни неща вече, като сме научили всичко. А, реално, Но това, което жертва, само на секунда, че точно ще отговоря на въпроса. Адски много жертви иска, наистина много време, много труд, много рисковане на живота и така нататък. Но мисля, че в крайна сметка си заслужава, защото в момента мисля, че мога преспокойно да си излезна да си карам хубавата кола, да не се тревожа като се разхождам и така нататък. В смисъл, заслужава си, но това е само за хора, които имат много здравна психика и са готови да жертват почти всичко от себе си. дали точно това дълго време на труд е направило нещата безинтересни до някаква степен? Какво че не те чух? Само пък. Ти каза, че а, отнема много време, отнема много труд и така нататък. Мгм. И също така, че ви се убива желанието по някакъв начин вече да се... В смисъл, не че ви се убива желанието, просто не ви е толкова интересно да се занимавате с това нещо. Дали това се е получило точно заради това, че ви е отнело прекалено много време? Не, определено не е за това, защото ако е лесно, не е интересно. Добре, това беше нещо, което е хубаво да знаем. Като цяло е най-приятното нещо е като си направил нещо дълго време и успееш, а пък ако го правиш нещо прекалено много дълго време и ти дойде един наистина добър полицай, да го наречем, супер удал, все едно ако не те хване, живота му свършва, ти изчезва настроението, защото може би в момента съм 90% от полицията са точно така. Не осъзнава, че те, ако не ни стрелват, не губят нищо, не губят животите си, а ние умираме И аз също. съм чувал от познати такива неща, че се говорят, че нещата са направо на живот и смърт, независимо какво правиш. Което, да знам. И е добре, и не е добре. В някои ситуации е добре, в някои не е. Зависи, нали, кой е срещу тебе. Исках да те питам, кой ти е най-големия удар, който си правил? Честно ли? Смисълта Най-голямото ви постижение, в смисъл топа ви. Как да го кажа сега?
То не е да имам някаква печалба от това нещо. То беше измъкване. Всъщност печалбата е голяма. Измъкнахме се от... Имахме рекет. Не рекет, забравя как се казва. Дето ти идват с слатове, цялата полиция. Аха, акция. Акция, да, забравя Да. как се казва точната дума. Имахме акция на тогавашното ни места, където се събирахме нещата. И ние наистина не бяхме готови за този удар. Бяхме прекалено малко хора и всеки се беше прибрал по къщите си, но като чуха стрелбата се събрахме. Изчезнахме от това място, понеже ние не сме глупави, както знаеш опита, то научава на много неща. Имаме на различни из целия град пръснати материали, ресурс, всичко. Отидохме, събрахме си нещата, които са ни нужни, отидохме и успяхме да си спасиме мястото и нещата, които бяха там. И това може би така. Бяха 4 пъти над нас, но беше наистина тъпката беше. Спасихте ли всичко? Може да се каже да. Наистина Ами, спасихме голяма Това част от си се нещата. брои за голям удар, според мен. Да. А като грабежи? Ограбвали ли сте банка, примерно Централната банка или нещо такова? Не, но нещата, които сме взимали, са стигали горе-долу до Централната банка сумите. Мисъл, Уау. нещата, които сме на този рекет бяхме изхабили, може би да стигнат половината пари. Пистолетите, които сме изхабили, частите за пистолетите, патрони, жилетки, наистина да стигнат примерно, грубо да кажем, 400 хиляди. Без път. Мисля само без път пистолетите. Пистолетите сме ги изключили тотално. Ясно. Еми, доста информация сподели с нас, благодарен съм ти за което. Искаш ли да ни разкажеш някоя твоя ситуация интересна или да разкажеш малко повече за това, кое точно ви сплотява толкова много? Като цяло това, Дали което е ни само, смутява дали е само да. прекараното време заедно или има нещо друго, което си ви държи заедно? Може би доверието, което сме изградили един с друг е също, защото времето помага, нали, знаеш, времето, колко повече време прекараш един човек, толкова по-близо става до тебе и времето е помогнало адски много, но мисля, че хората, които сме се събрали, колкото и да се караме, винаги се оправяме след 2-3 дена. Мисля, че самите хора също, които сме се попаднали един на друг е много така трудно. То като са остри характери много на едно место е неизбежно това и според мен е най-удачно, както ти спомена, че е във вашата организация да няма изявен лидер, защото хищници с такъв характер ще изядат всеки над тях, така че по-добре всички да са равни. Да, по принцип за това сме го направили, но и ние сме достатъчно големи, както каза, остри характери и никой няма да приеме заповед от друг, но определено ако имаме ситуации, различни ситуации, има човек, който води, който каза горе-долу как стават нещата и стават нещата много по-добре. Супер. М. Ами, искаш ли да направиш някакво обращение към другите организации? Към другите организации не, но към хората, които гледат и слушат. Не съм очаквал да седна да говоря на този стол такива неща. Не съм очаквал като цяло да седна да говоря на стол. Мисля, че адски много неща си казахме тук, но за хората, които не се занимават с това, не е за вас, не се занимавайте по-добре, рискувате прекалено много. И за нас е доста неочаквано това участие. Благодаря ти много за благодаря. всичко и пожелавам лека вечер на теб и на зрителите. Лека вечер Лека на вечер на всички. всички.